Добро утро! Това са първите за деня новини по света и у нас. Над 110 000 седмокласници и десетокласници ще се явят на националното външно оценяване по български език и литература днес. Изпитите ще се проведат в училищата, в които учат. За да могат да влязат, учениците трябва да имат документ за самоличност. Задължително е да пишат с черен химикал. Изпитът за 10-ти класа започва в 9 часа, а този за 7-ми в 10. Малко преди 8 часа в Министерството на образованието ще бъде изтеглен вариантът на изпита, по който учениците ще пишат. Има и видеонаблюдение и квестори, които следят да няма преписване. Максималният брой точки е 100 и не се преобразуват в оценки. Резултатите и от двата изпита ще са ясни до 28 юни. Нови три трупа на незаконно погребани са открити в района на Клисура. Това потвърди за БНТ говорителят на Софийската градска прокуратура. Към момента не е установена самоличността на човешките останки. Предстои да се извършат експертизи. С това общият брой на незаконно погребани хора в района на Клисура става 16. Мащабната схема за незаконни погребения беше разкрита от полицията в края на май, след като бяха открити телата на 7 души в покрайнините на София край Банкя. Преди две седмици разследващите изровиха още 6 тела. Единственият обвинен до момента е 51-годишният погребален агент Георги Енев. Според прокуратурата Енев е извършвал фиктивна кремация, а от близките на починалите е искал по 1000 лева. Задържаният е от дълги години в погребалния бизнес. В началото на юни съдът остави за постоянно в ареста Георги Енев. Продължава работата по обезопасяването и възстановяването на участъка Бързия Гинци през прохода Петрохан. Отсечката остава затворена за движение, докато не се осигури безопасното преминаване на шофьорите. Извършени са подготвителните дейности за поставянето на асфалт. Участъкът е фрезован и почистен. Предстои възстановяването на разрушения участък. Днес се очаква след асфалтиране на компрометираното трасе да бъде пуснат трафика в едната лента. Поставени са част от знаците, необходими за временната организация за безопасност на движението. Към войната в Украйна сателитни снимки на американска технологична компания показват разрушени мостове в Северодонецк. От кадрите става ясно, че са унищожени или повредени мостове, свързващи източния украински град с съседните Рубежное и Лисичанск. Руските сили са отрязали и последните пътища за евакуация на цивилни хора от Северодонецк и доставката на хуманитарни помощи е невъзможна. Това съобщава губернаторът на Луганска област Сергий Гайдай. 70% от града е под руски контрол, потвърди губернаторът. От седмици Северодонецк е главна военна цел за Русия. Ако Москва успее да го превземе, заедно с Лисичанск ще установи контрол над цялата Луганска област. Украина отправи призив към Запада за доставката на тежко въоръжение за защитата на Северодонецк. В Букурещ беше организирана трудова борса за украински бежанци. Броят им в Румъния е 85 000. Според данните, от края на май на специалното изложение са участвали 8 румънски компании. Предлаганите позиции са били разнообразни, като например човешки ресурси и служители в салони за красота и кол-центрове. На разположение са били преводачи, като част от представителите на компаниите са владеели украински. За участие в трудовата борса са били записани 150 души от Украина. Около 3000 украинци вече са намерили работа в Румъния. Повечето от тях са заети в производството и строителството, докато над 250 души са наети в хотели и ресторанти. Украинците имат право да работят 2 години без да представят документ, удостоверяващ професионалния им опит или квалификация. И още от света въоръжен мъж е бил ликвидиран от полицията, след като е проникнал в ученически лагер в щата Тексас и е стрелял. Инцидентът е станал в физкултурен салон, където е имало 150 деца, които са участвали в летния лагер. Няма пострадали сред децата, персонала и полицаите.
Полицията е пристигнала 3 минути след подаването на сигнала. Това е поредният инцидент в Съединените щати на фона на протести и призиви за повече контрол върху огнестрелните оръжия. Следващата емисия по света и у нас е в 7. Останете с Денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов.